Я опичува набързо да ви кажа, че до вечера ще направя едно стримче в канала на Next TV, в YouTube канала им, но също и в Twitch канала им. В смисъл едновременно ще върви стрима и на двете места и най-вероятно в Facebook, ако успея да го настроя. Та, да до вечера от 8 часа ще стримам на City Skylines, мисля там да продължа по рейцата и ще ви обясна, като почне стрима там, ще ви обясна малко неща за стримовете в Next TV. Ние сме направили програма и някои от вашите любими ютубери също ще стримват там, така че малко ще ви запозная с нещата. И също така, значи, освен че днеска от 8 часа, до още става линк в описанието за стримовете, ще стримвам. А, утре също от 8 часа заедно с Роро ще направим един общ стрим на някакви хорори игри или нещо от този сорт, така че утре също не забравяйте да дойдете от 8 часа в канала на Next TV, в YouTube или в Twitch. Така че да, това е всичко, чакам ви до вечера 8 часа, както и утре отново в 8 часа. Bye!